Дете съм и защитен съм, Бог мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, Бог мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз.
Нека да се изправим. Халелуя, Боже Господи, праведни и достойни Господи Исусе Христе. Ти, който си достоен, Боже, за слава и хвала, Боже. Ние Ти благодарим днес за този ден, за тази вечер, за този определен час, Боже Господи. Благодарим Ти, Боже Господи, че за нас е чест и привилегия пак да застанем пред Тебе, Боже Господи Исусе Христе. Ето тази вечер, Боже Господи, ние ще празнуваме един прекрасен и чудесен рожден ден, Боже Господи, който чрез Твоята воля и с Твоята воля е станал и занапред пак ще стане, Боже Господи. Исусе, ние Ти благодарим за тази вечер, Боже, че ние пак застанаме пред Тебе, Боже Господи, и пак приемаме Тебе и се радваме, Боже Господи, и се веселим, Татко Небесен, в Твоето присъствие. Господи, сега Те моля, Боже Господи, тази вечер, Боже Господи, нека Твоето помазание, нека Твоята сила, нека Твоя свят Дух, Боже Господи, тази вечер да действа в нас, Боже Господи, да се раздвижи в нас. И Боже, Те моля, Татко Небесен, Ти да ни водиш и Ти да ни ръководиш, Боже Господи, в Твоето славно име, Боже Господи. Ела Царю на славата, ела Господарю на Вселената, ела Татко Небесен, пастирът на това служение, пастирът на това стадо и пастирът, Боже Господи, който Ти си първият, последният, началото и краят, Боже Господи. Ние Те молим тази вечер Ти да дойдеш. Ела, Святи Душе, тази вечер, Боже Господи, и изповядваме Твоето име, изповядваме Теб да дойдеш като пастир. Ела, Господи, ела, Боже, нека Твоята ръка, нека Твоето помазание, Боже, да ни води и да ни ръководи, Боже Господи. Умоляваме Те тази вечер, Боже Господи, Исусе. Молим Те тази вечер, Татко Небесен, Ти да благословиш всяко едно сърце, Боже Господи. Ти да отваряш всяко едно сърце, Боже Господи. Господи, издигаме това семейство пред Тебе, Боже Господи. Наистина, Боже, ние се радваме, че Те направиха правилният избор, Боже Господи, за да празнуват, Боже Господи, годишната на своето дете. Господи, благодарим, Боже Господи, за нас е чест и за нас е радост, Боже Господи, този ден да се веселим, Боже Господи Исусе Христе. Исусе, всичко издигаме и предоставяме в Твоите ръце, Боже Господи. Тази вечер Ти да ни водиш, Ти да ни ръководиш, помазанието на Святия Ти Дух, Боже Господи, тази вечер да се отлива в нашите сърца, Боже Господи Исусе. Благодаря Ти тази вечер, Боже Господи Исусе Христе. Благослови това служение, благослови този рожден ден, Боже Господи. Благослови моя брат и моята сестра, Боже. Ти виждаш, Боже Господи, колко са похарчили, Боже Господи, финансите си, Боже, за да достигнат до това ниво, Боже Господи. И ние вярваме, че Ти ще им ги върнеш стократно, Боже Господи Исусе Христе. Защото, Боже Господи Исусе Христе, Ти си казал, че аз ще дам това, което никой друг не може да го даде. Благодарим Ти за вечния живот, който ни обеща, Боже Господи Исусе Христе. Благодарим Ти за кръста, Татко Небесен. Благодарим Ти за благословенията, Боже Господи Исусе Христе. Благодарим Ти за моите брати и сестри тази вечер, които са тук, Боже Господи. Благославяй ги, Боже Господи, в мощното име на Исус Христос те моля. Боже, цялата слава, цялата почет е за Тебе и само за Тебе, Боже Господи Исусе Христе. Води ни, ръководи ни, Боже Господи, чрез Твоята ръка. Исусе, нека да бъде Твоята воля, Татко, както на небето, така и на земята. В мощното име на Исус Христос те моля. Алелуя. Амин, Боже Господи. Сасима сарта живина, Govinda Tonto Christos, Te Kvalinam Tu Te Rame, Magye Kainua. Govinda Tonto Christos, Vektere Satya Vakya Sahinai, Govinda Tonto Christos, Te Jivina Sastima Sahinai, Govinda Tonto Christos, Te Kvalinam Tu Te Rame,
Обидето къста, съвсем сърда живина. Обидето къста, те хвали на държаве, а не каймора. Живина, тук ме съдиха, живина. Poput taşı şu doğan dari kudaya dari. Kaj krstiška same Sveto Duha, Славится Боже. Te
Ciebie zbawił cwita i nie postawił świetnika. Jesteś udawana, jesteś najważniejszy. Ciebie zbawił cwita i nie postawił świetnika. పక్కా కిరణ్ కదా Който може да спре любовта, няма никой на света. Който може да спре любовта, няма нищо на света. Който може да спре любовта. Движи само. Noche,
защита, опора, държина. Святи, Господи, святи Исусе. Ти си моята кара, закрила, Защита, опора, държина. Дек. Емануил, ти си Бог най-велик, милостив, жалостив, много дълго търпелив. Ти си Бог, Емануил, Дерека ти харчо. си Бог най-велик, милостив, жалостив, много дълго търпелив. Свят си ти, Господи, свят си ти, Исусе. Ти си моята кара, закрила, защита, опора, мой живот. Свят си ти, Господи, свят си ти, Исусе. Ти си моята кара, закрила, защита, опора, мой живот. Господи, свят си ти, Исусе, ти си моята кара, закрила, защита, опора, държина. Свят си ти, Исусе. Halleluja. Айде спрете малко. Нека да спрем. Нека да станеш. Нека да благословим Ярена. Нека да станем да се изправим всички. Халелуя. Нека да се помолим. Небесни праведни Боже Господи. Ние ти благодарим, Боже Господи, за тази храна, Боже, която, Боже Господи, ти даде на нам, Боже Господи, Исусе Христе. Благодарим ти, Боже Господи, Исусе Христе, че ни даде днес хлябът. Благодарим ти, че ни даде днес храната, Боже Господи. И те молим тази вечер ти да благословиш тази храна, Боже Господи, да бъде угодна за нас и за нашите тела, Татко Небесен Исусе Христе. Благодарим ти, Боже, че ти ни даваш хляб от небето, Боже Господи, че ти промисли пак за нас, Боже Господи, Исусе Христе. Сега те молим, Боже, ако има нещо нечисто в тази храна, моля те, Боже, ти да я очистиш, ти да я премахнеш в името на Исус Христос, да бъде угодна и благодатна за нашите тела, Боже Господи Исусе Христе. Всичко издигаме и предоставяме в Твоите ръце. Нека да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин, Боже Мисли. Айде, може да продължим с вечерята и с хвалението. Ай, само тут не нещо. Ачу дек. Гито. Дек. Наричам отвън.
разкача силно сърцето. Знам, че се случва нещо в тебе, защото моя Бог се моли и знам и за мен. Защото ти на поглед нагоре към небето, започва да скача силно в сърцето. Знам, че се случва нещо в тебе, защото моя Бог се моли, знам и за теб. Винаги ще пея хвала, винаги се възпомня Христа. Винаги, алелуя, и никога аз няма да спра. Винаги ще пея хвала, винаги се възпомня Христа. Винаги, алелуя, и никога аз няма да спра. Царата слава тебе, Исусе! Благославяй тази вечер малкия Моисей, Татко Небесен! Нека да растем в Твоето присъствие, Боже Господи! Твоята ръка да върху него, Боже! Молим те, Татко Небесен, този дар, който Ти го даде. Това е радост от семейството, Татко Небесен. Но ще разказвам за всички Твоите, че Исус е моята крепост и моята сила, и Той да смърда в трудност, в нея стоя. Алелуя, аз няма да спра да те хваля, но ще разказвам за всички Твоите, че Исус е Господ и моята сила, и Той да смърда в трудност, в нея стоя. Винаги ще пея хвала, винаги, алелуя, и никога аз няма да спра. Винаги ще пея хвала, винаги за възможността Христа. Винаги, алелуя. Идне с мене и радвай се с Бога, че в радостта е нашата сила. Крепост и памет, що ние запеем с теб, за това ще пея и никога няма да спра. Крепост и памет, що ние запеем с теб, за това ще пея и никога няма да спра. Идне с мен и радвай се с Бога, че в радостта е нашата сила. Крепост и памет, що ние запеем с теб, крепост и памет, що ние запеем с теб, за това ще пея и никога няма да спра. Винаги ще пея хвала, винаги за възможността Христа. Винаги, алелуя, и никога аз няма да спра. Винаги ще пея хвала, винаги, алелуя, и никога аз няма да спра. Винаги.
си с мен. Дори в мрака, когато ти си с мен. Твоята любов върва вътре в мен. Ти си с мен. Ти си с мен. Ти си с мен завинаги. С мен. Как върнина в путата, Исусе, посияна ръда на живота. Как ги лява в пътя, как върнина в путата, Исусе, посияна ръда на живота. Посияна ръда на живота. Създал си име да те хваля, създал си име да те обичам, създал си име да ти отдам слава. Създал си име да те хваля, създал си име да те обичам, създал си име да ти отдавам слава. Емануил. Помогни да живеем, Господи, така както Христос Исусе. Помогни ни, Господи, Боже мой, да се обичам един и друг, както Той. Благословено да бъде името Ти, святи Татко. Благословен си, Исусе. Аз съм Бог на смирените. Аз съм Бог на покорните. Аз съм Бог на благодарните. Но съм против горделивите. Аз съм Бог на смирените. Аз съм Бог на покорните. Аз съм Бог на благодарните. Но съм против горделивите. Без милостта ще дойда онзи страшен ден. Ще изливам язвите си разгневен. Потърси ме, докато съм насмирен. Без милост, без милостта ще дойда онзи страшен ден. Ще изливам язвите си разгневен. Потърси ме, докато съм насмирен. Помогни ми, Татко мой, в това последно време, Исусе, да те търсим, Исусе, и да може да те намерим, Татко. Ако те намираме, Господи, значи те търсим с цялото си сърце, Исус. Аз те моля, Господи, за нашия каменик, Исус, да бъде благословен в годините си на живота, Татко. Името Моисей ще бъде благословено и употреба, Господи, за Твоята слава. Вярвам, Господи, Боже мой, че всяко едно дете тук на това място, по лицето на земята, имаш план за всеки един, Господи. За да употреби всеки един, Господи, за да може да живеем за Теб и да дишаме за Теб, Татко. Благословен
остави пътят си и пред Бог да се поклони, да потърси своя Господ съвършен, който идва скоро разгневен. Нека грешник изостави пътя си и пред Бог да се поклони, да потърси своя Господ съвършен, който идва скоро разгневен. Без милостта ще дойде онзи страшен ден. Ще изливам язвите си разгневен. Потърси ме, докато съм смирен. Без милостта ще дойде онзи страшен ден. Ще изливам язвите си разгневен. Потърси ме, докато съм смирен. Без милостта ще дойде онзи страшен ден. Ще изливам язвите си разгневен. Потърси ме, докато съм смирен. Без милостта ще дойде онзи страшен ден. Ще изливам язвите си разгневен. Потърси ме, докато съм смирен. Татко, помогни ми, Господи, да те търсим и да те намираме, Боже. Аз те моля за всички тук на това място, Исусе, да бъдат благословени, Господи, със семейството си, Татко, с децата си. Моля те, Господи, на всеки един в живота им, отвори Твоето присъствие, Господи. Твоят мир и Твоята любов да царува в тях, Татко мой. Аз те моля всеки един, Господи, който е грешен и недостоен, Татко. Знаем, че всички сме такива, Татко, но говоря за тези, които са лоши в света, да те намират, Господи, да те търсят с цялото си сърце. Аз те моля, Господи, за всяка една църква по лицето на земята, да бъдат благословени, Татко. Моля те за моя племенник Исус, за който ние сме тук, Господи, да празнуваме първият му рожден ден, Татко. Аз те моля, Господи, годините му на живот да бъдат благословени като на Моисей, Татко. В живота му, Господи, да отвориш морето за него, Господи, за да може да премине чрез Твоите благословения, Татко. Благословено да бъде името Ти свято, Татко. Тебе хвали и Тебе величаем, Господи. На Тебе да бъде слава, чест и величие. Амин.
Господи, благослови тази вечер. Отдаваме цялата слава на Тебе. Благослови семействата ни, Господи. Благослови братята и сестрите, Господи. Благослови всеки един, Господи. Исусе, молим Те за това семейство, Господи. Добрана съркира, лескраве, събна, кай ми палка, калила. Добрана съркира, лескраве, събна, Ribaka Kalila Dino kacha di kangiri agala Adum basta me pre kode Molina mandu keme Благослови Боже тази вечер, Боже Господи. Благослови всеки един, Боже. Благослови моите брати и сестри, Татко. Благослови всеки един, който се намира тази вечер тук, Боже Господи. Молим Те, Татко, тази вечер, Боже Господи, Исусе Христе. Молим Те за малкия Моисей, Боже Господи. Умолявам Те тази вечер, Боже, Той да расте в Твоето присъствие. Докосни техния дом, Боже Господи. Този дом да бъде Аврамов дом, Боже Господи. Този дом, Боже, да предбърва мирът Ти там, Боже Господи. В този дом, Боже, да има избавление, Боже. В този дом да има изкупление, Боже Господи. Докосни майката, докосни бащата, Боже Господи. Никога да не отпадат от своята вяра, Боже Господи, Исусе Христе. Докосни, Боже, тяхните родини, приятели, братя, сестри, всеки един, Боже Господи, да повярва в Твоето име. Исусе, тази вечер, Боже Господи, Исусе Христе, ние отдаваме цялата слава на Тебе, Боже Господи. Тази вечер, Боже Господи, ела, Татко Небесен, помазанието Ти да даде върху нас тази вечер, Боже Господи. Ела, Боже Господи, Исусе Христе, ела, Татко Небесен, ела, Боже Господи, в името на Исус Христос. Благодарим Ти тази вечер, Боже Господи, че Ти ни посещаваш, Боже Господи. Благодарим Ти за тази вечер, Боже Господи, че Ти си тук, Боже Господи, ние вярваме, че Ти си тук, Боже Господи, Исусе Христе. Благослови тази вечер малките деца. Благослови, Боже Господи, тази вечер село Гита. Благослови тази вечер село Свобода, Боже Господи. Моля Те, Боже, благослови Твоята църква. Благослови тази вечер братята и сестрите, които не са тук, Боже Господи, Исусе Христе. Ти знаеш по каква причина ги няма, Боже Господи, Исусе Христе. Исусе, благослови, Боже Господи, работницата Ти, Татко Небесен, пастори, дякони и хвалители, Боже Господи, Исусе Христе. Също така благослови моя брат Шаво, Боже Господи, който е на камерата, Боже Господи, винаги така да бъде постоен за Тебе и винаги така, Боже Господи,
да бъде на линия винаги за Тебе, Боже Господи Исусе Христе. Благослови също така Неговия дом, благослови също така, Боже Господи Исусе Христе, Неговите роднини, църквата благослови, Боже Господи. Боже, моля Те в името на Исус Христос, Татко Небесен, издигаме Твоето свято име, Боже Господи. Исусе, всичко издигаме в Твоите ръце. Нека да бъде Твоята воля, Татко Небесен, както на небето, така и на земята. В името на Исус Христос. Амин, Боже Господи. Амин, Татко. Пусти да Искаме да се молим. Хайде, нека всеки да замълкнем малко. Искаме това съвместно да го помажем. Микрофони или намалена? Така че, това семейство, ние го издигаме пред Бог. Нека Божията ръка, нека Божието помазание, нека Божият свят дух да ги води, да ги ръководи през всичките им дни. Защото Христос казва, всичко, което е в Него, е ново създание. Старото естество отминава и новото вече днес живее. Слава да бъде на Господа! И новото естество днес е ние да повярваме в Христос и да бъдем спасени в Неговото име, в името на Отца, Сина и Светия Дух. Така че в Яков 5.13 казва, вярата, която е с вяра, ще избави страдалеца. И ние да благодарим на Бог, че ние тази вечер хвалим, величаем Божието име. И чрез тази вечер ние ще благословим това семейство, Божията ръка да бъде върху тях, Божието помазание да бъде върху тях, мирът на Бог да постави върху тях и Бог да изпълни тяхните сърца с вяра. Бог да изпълни тяхните сърца с вяра, да избави всяка една нужда. Благославяме Те в името на Исус Христос. Брат Иван, нека Божият мир, Божията благодат и Божият дух да бъде винаги с Тебе. Помазвам Те в името на Отца, Сина и Светия Дух. Сестра Мария, винаги така да бъдеш добродетелна жена,
винаги да бъдеш подчинена на твоя съпруг, както казва в Библията, и винаги да бъдеш добра майка на твоите деца. И винаги Словото казва, че мъдрата жена гради своят дом. И ние те помазваме в името на Отца, Сина, Светия Дух. Тази мъдрост, тази благодат, този мир да бъде върху вас. Ние помазваме малкия Моисей в името на Исус Христос. Божията ръка да бъде върху него, Божието помазание да бъде върху него и винаги, както Бог ви е дал този дар, винаги предоставете всичко в Божиите ръце, Бог да го закриля, Бог да го пази и Бог да го варди в името на Исус Христос. Също така помазвам Миро. Благословявате в името на Исус Христос да ти се отвори езика тази вечер. Тази вечер ти да говориш нормално в името на Исус Христос. Тази вечер нека Божието помазание да бъде върху теб. Благославям малката, как беше Ани, винаги така да бъдеш послушна, винаги така да радваш мама и тати, винаги така да бъдеш достойна за Христос. Вичо, помазвам те така в името на Исус Христос. Един ден аз вярвам, че ти ще станеш добър хвалител. Защото наистина много желание имаш да хвалиш Бога с песни и тази вечер ние ще ти дадем този шанс. Ще ти дадем тази привилегия ти да хвалиш Светия Дух, да хвалиш Исус Христос. Слава да бъде на Господа. Сега не може. После ще пее. Така, или нека цялата църква да стане и да се застъпи за това семейство, за нашия брат и за нашата сестра и Бог да благослови това семейство. Боже Господи Исусе Христе, тези ръце не са мои, те са Твои, Боже Господи Исусе Христе. И ние, Боже Господи, тази вечер Ти, както си казал, дали страда някой, нека се моли, весел ли някой, нека пее хвалене, болен ли някой, нека повика църковните производители го помажат с масло. И вярата, която ще избави страдалеца. Господи, ето ние правим това, както Ти казваш, Боже Господи. Ние издигаме този дом пред Твоите нозе, пред Твоите ръце. Ние издигаме този дом, Боже Господи. Ела, Татко Небесен, чуй тази молитва, Боже Господи. В името на Исус Христос те моля, Боже Господи. Издигаме този дом да бъде Аврамов дом, Боже Господи. Мирът Ти да бъде върху тях. Моля те, Татко Небесен, моля те, Боже Господи, Духът Ти да бъде върху тях. И ако има нещо нечисто, Боже Господи, ние го смъмреме в името на Исус Христос. Господи Исус Христе, да поставиш щитът Си върху тях, Боже Господи, помазанието на Святия Ти Дух винаги да бъде върху тях. В името на Исус Христос. Помазваме Моисей, Боже Господи, Твоята ръка да бъде винаги върху него, Боже Господи. Да му дадеш мирът Си върху него, Боже Господи. Да поставиш, Боже Господи Исусе Христе, ръката Си върху него. Постави ръката Си върху децата, Боже Господи Исусе Христе. Върху Вичо и върху Ани, Боже Господи. Ти им да бъдеш, Боже Господи, щитът. Ти им да бъдеш спасител. Ти да бъдеш тяхният лекар и тяхният помазаник, Боже Господи. Исусе, моля те за миро, Боже Господи. И в името на Исус Христос, в кръвта на Исус Христос, моля те, Боже Господи, да му се развържи езика тази вечер, тук и сега, в името на Исус Христос. Помазваме, Боже Господи, Той е помазан тази вечер. Ние вярваме, че Твоята кръв, че Твоето помазание е върху него, Боже Господи, Исусе Христе. Татко Небесен, отдай цялата слава, Боже Господи, за Твоята слава и за наша радост, Боже Господи. Благослови това семейство, Боже Господи, това семейство, Боже Господи, издигаме го в Твоите ръце. Нека да бъде в Твоята ръка, в Твоята мощна ръка, Боже Господи Исусе Христе. Благодарим Ти за тази вечер. Благодарим Ти, Боже Господи, че тази вечер, Боже, Ти си тук, Боже Господи Исусе Христе. Сега, Боже Господи, ще моля, Татко Небесен, Твоят мир, Твоят благодат, Твоите благословения да бъдат с тях, Боже Господи. Ние разчупваме всяка една нечистота в името на Исус Христос. Разчупваме всяка около, всяка една верига на Сатана, Боже Господи. Тази вечер, Боже Господи, Боже, благослови този дом, Боже Господи.
този дом да има новородение, Боже Господи. Този дом, Боже Господи, Ти да живееш там, Боже Господи Исусе Христе. Ела, святи души, ние те каним да дойдеш в тяхния живот, Боже Господи Исусе Христе. Боже, благодаря Ти за моя брат и за моята сестра. Благодарим Ти, че избраха правилният избор, Боже, да отпразнуваме този рожден ден, Боже Господи, в Твоето присъствие, Боже Господи. Всичко издигаме и представяме в Твоите ръце. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин, Боже Господи. Иване, давай Боже. Боже, благодаря. Къде са децата? Децата! Айде, че да ни ходим, давай. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Moisey. Happy birthday, Moisey. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Moisey. Айде да пуснеш чичката. Happy birthday, Moisey. Happy birthday, Moisey. Happy birthday, happy birthday. Браво! Да си жив и здрави, близки спомен. Стигате, последно Ани ти стига точка. Аз съм дърта сега. Че охордувах Герман Чаваски шапа да снимка и торта се. Шапка, лъпка и ганчоска сними нас. Да, ганчоски с пира. Ала, Мария. Ала, чакай, мамо. Ай се свършва. Ето, директорът ви бясте да се го их снимка, че... Айде, че торта на Той това да дай их снимка. Айде, час не мина, джайко помаш, както гача. Гача, че да гербаски, че да ви най... Ами, тежи ами. Айде, Шане, това ли Мария? Ади, че тволие. Ади, че я микрофоня стана, че... Нака, се тволие. Жалето. Жалето. Микрофоня вас Ади, чао. Обрento бала. Ади, клинка, защо го сакана. Айде, как е реч, подоря те снимка. Хайде, обичал се на снимка и това са. Айде. Обичам си... Вичо, айде снимка, Вичо. Айде, че разпанин дома. Айде, джачо. Ите хан наистина. Знаете, що така перо и торта, вляз на спанника. Мабарина на Марио. Направ карили всяка знайна. Керето, ма за да моите чина. Да ми мазни. Вичо, айде че направиш снимка с торта. Буди чо да лига? Снимка нямаш с торта. Аз е калалачка. Ева,
Айде, последна снимка. Айде, Вичо, айде. Вичо, гледай тук, на апарата гледай. Къде е Моисей? Айде, може. Але, да, сколько му Бързо да снимем само за Моисей. Давай, Жанна, се и Айде. Ama pronası mı das bist? Ha? O pronası mı das bist? Але, кай го пак ужапен? Абри, габри. Ала, гаде. Антонето, чакай, делаш така ми седлаш. Каза ли си? Хайде, че не си това как ще ми тортако. Керото му е екстремално кълпало, Бога да се подам керо, Бога не е това. Че не патимански тортаки си, но... Ay Boni. Ади, ще да снимила съм Дайте за последна снимка, да се снимка. Каперу и торта най-накрая наистина. Саджа пълски малко, бабо. Ана, помага с текст. С текст снимам. Кажи го, де?